Знаете ли какво са криптовалути? Да, да. Не, ти знаеш ли? Не знам как да ти го обясня, че знам какво е. Блокчейн, знаеш ли какво? Не. Биткоините ли? Не знам какво е. Блокчейн, чували ли сте? Кое? Кое? Здравейте, аз съм Иван Боянов, вие сте с Крипто. Това дигитално изкуство беше продадено за 69 милиона американски долара. Това е NFT. NFT е темата на разговор на днешния епизод. Ще си говорим за анимирани котки, криптопънкове, баскетболни картички, корица на Forbes, продадена за стотици хиляди и игри, от които потребителите могат да печелят пари. NFT е съкращение за Non-Fungible Token. В буквален превод на български това е незаменяема монета, която има своя уникална стойност. Незаменяема, защото не може да бъде директно сменена с нещо друго. В случая с парите, ако притежавате банкнота от 10 долара, тя може да бъде заменена за 2 банкноти по 5 долара и ще разполагате със същата сума. Представете си, че NFT е една картина. Мона Лиза на Леонардо да Винчи. Тя е уникална сама по себе си и не може да бъде заменена от друга картина, реплика, снимка или плакат. Уникалното при тази форма на дигитална интелектуална собственост е, че работи на блокчейн. Тоест, собствеността се гарантира през технологията, което осигурява сигурно прехвърляне и прави фалшификацията невъзможна. Но за да предоставим по-красиво обяснение, оставяме милиардерската дъщеря Парис Хилтън да обясни какво е NFT. Just basically a digital contract that's on the blockchain, so you can basically have sell anything from art to music to experiences, physical objects. You could try something, maybe like sell one of your jokes or something. Идеята за NFT съществува още от 2012 година, когато Виталик Бутерин, един от създателите на Ethereum мрежата, представя концепцията Colored Coins, но реално придобива голяма популярност покрай CryptoPunks и CryptoKitties през 2017 година. CryptoKitties е игра, работеща на блокчейн, в която потребителите могат да купуват, събират, отглеждат и продават виртуални котки. Всеки играч притежава уникална собствена котка, която е NFT, а развитието, собствеността и действията й се следят от Ethereum мрежата. В момента една от най-популярните игри, свързани с NFT и възможност за изкарване на пари, е Axie Infinity. Axie Infinity е дигитален свят с домашни любимци, където потребителите могат да продават героите си за реални пари, използвайки Ethereum блокчейн мрежата. Играчите могат да развъждат своите домашни любимци и да създават вълнуващи нови комбинации. Животинчетата започват като яйца и имат нужда от внимание от собствениците им, за да пораснат. С изпълняването на всекидневни задачи, животинчетата трупат точки. С натрупаните точки героите стават по-добри в битките помежду си. Можете да търгувате животните си на пазара срещу криптовалути. Криптопънковете пък са аватари. Алгоритмично генерирани компютърни изображения на момчета, момичета, маймуни, зомбита и извънземни. Генерирани са еднократно и съществуват 10 000 уникални бройки, като повече от този вид няма да бъдат създадени. Вълнението в криптосредите около уникалните NFT-та е огромно, като най-скъпият продаден криптопънк е закупен за близо 8 милиона долара през март тази година. През последната година популярността на NFT-тата се засилива в световен мащаб. Списание Forbes превърна една от своите корици в дигитално изкуство и я пусна на търг, след което беше осъществена продажба на стойност 333 000 долара. Вече и големи институции, като световния финансов гигант Visa, закупуват такъв тип дигитални ценности, което засилва вярата на обществото, че стойността на някои NFT-та ще се запази и покачва в бъдеще. NBA също влязоха в криптосвета, след като започнаха да продават дигитални баскетболни картички по подобие на тези от миналото, но в изцяло електронен формат. Емблематични моменти от мачове с уникални серийни номера се продават на цени от 5 до близо 400 000 долара, за колкото беше продадено отиграване на Леброн Джеймс. И тук стигаме до един философски въпрос. Какво би спряло някого да копира едно дигитално изображение и да го притежава? Отговорът е нищо. Революционното решение на NFT е, че притежателят му има неоспоримо доказателство, че е собственик на оригиналната творба. Това може да бъде сравнено с колекционерите на изкуство, автографии, за които нееднократно в миналото са плащани милиони. Също така, чрез NFT могат да бъдат уреждани по-честно и прозрачно авторски права, а вече има и възможност NFT-та да се отдават под наем и да носят
пасивен доход на притежателите им. Има прогнози за създаване на музеи с виртуално изкуство и изключително демократично уреждане на авторски права, но времето ще покаже дали това ще се случи. Според мнозина NFT е балон заради огромния интерес в последно време. Само за 2021 година пазарът се увеличил с повече от 800%. Някои го сравняват с dot-com балона, но ако погледнем реално години по-късно, интернетът продължава да е неизменна част от съществуването ни. Този епизод на Крипто продължава с това как се прави NFT. Всичко, което видяхте до този момент, ще бъде превърнато в Non-Fungible Token. След това ще бъде пуснато на търг, а средствата ще отидат за фондация BitHolp, която е първата българска неправителствена благотворителна организация, която приема дарения с криптовалути. За да ми помогне тук е моят приятел Валентин Ганев, който е завършил университетът в Manchester Computer Science, както и роботика в университета ETH в Тюрих. Валка, здравей, какво ни предстои да правиме и колко е трудно всъщност да се създаде едно NFT, което след това да бъде в дигиталното пространство и да може да бъде закупено от някого? Здрасти, Иване. Както сами ще се убедите, процедурата не е много сложна, не изисква специализирани технически умения, със сигурност не изисква умения по програмиране. Използва се web интерфейс на най-голямата борса в света, OpenSea, която позволява публикуването на аудио и видео файлове, също както и на картини. Отнема няколко минути и това е нещо, което ще направим сега. В епизода по-рано говорих за това как само за 2021 година обемите на NFT-тата са се увеличили с 800%. Каква е статистиката в най-голямата борса OpenSea? Ами статистиката там е още по-впечатляваща. OpenSea миналата година, август месец, е имал обем под 1 милион долара за сделките, които са сключени на борсата. За август месец тази година обема е над 3 милиарда, т.е. увеличението е над 3000 пъти, наистина астрономическо. Не само обемите са се увеличили, увеличили са се естествено броя на участниците, които използват мрежата. Има над 100 000 колекционера, които са използвали мрежата само в последния месец. Обема на сделките, който се е сключил в последния месец, е средно над 12 000 долара, което е доста впечатляващо, имайки предвид какви са били цените на NFT-тата преди една година. Средната цена може би е била под 50 долара. Това си е една от големите мании в криптосвета в момента, само като гледаме цифрите. Да, наистина огромна мания. Има много големи играчи, които се включиха в пространството в последния един месец. Сега този епизод, който имаме тук, също ще бъде превърнат в NFT. Това, което сте гледали до този момент, и ще бъде качено в дигиталното пространство. Първата стъпка е да имаме създаден готов видео или аудио файл, който искаме да превърнем в NFT. Аплодваме файла на борсата през доста интуитивен web интерфейс. Следващата стъпка е, че трябва да изберем име за това NFT. Може би може да предложиш нещо, което да използваме за наименование на самия токен. CryptoDir, епизод 5. CryptoDir NFT. Епизод 5 NFT. Супер! Да, заради момента на записване на това предаване можете да разберете, че самата част със създаването на NFT-то няма да е част от самия епизод, защото ни трябва готовия файл преди това. Има няколко други неща, които са свързани със създаването на NFT-то. Може да изберем дали има експлицитен или сенситивно съдържание. В нашия случай това не е така. Колко копия от NFT-то ще бъдат създадени? Мисля, че в нашия случай ще бъде само едно уникално копие, ще има само един притежател. Ето, NFT-то е готово. Ако искаш, заповядай да го видиш. CryptoDir, епизод 5, NFT-та, тъмбнейла на видеото, информацията, която сме избрали за него, създадено е преди 8 минути. Вече имаме дигитално изкуство. Вече имаме дигитално изкуство. Да. Добре. От тук нататък идва частта, в която това нещо трябва да се пусне на търг. Вече, за да може да е да могат потребителите да го закупят и да наддават за него. Да. Условията на този търг ще са, че той ще приключи на 6 декември, т.е. има 3 месеца, в които хората могат да отправят оферти, като средствата ще отидат за фондация BitHolp. Създаването на търга също е доста лесна процедура. Има няколко параметра, които трябва да изберем. Първото нещо е вида на търга, който аз предлагам да бъде за най-високата цена, която е предложена за видеото. Това по принцип е стандартна процедура. Има различни видове търгове за
специалисти в NFT-та, които могат да изберат по-сложен процес за закупуване и продажба на артикула си. Трябва да изберем минимална цена, която някой би искал да плати за видеото, което ние приемаме. Началната цена за епизод номер 5 CryptoDear NFT е $100. $100 ще я зададем в етери, това е около 0,025 етера. Готови сме със създаването на търга. Честито! Да, благодарности. Надяваме се, че в OpenSea всеки може да намери къде се намира този епизод. Парите ще отидат за благотворителност. Искаме да покажем, че и чрез блокчейн мрежата и чрез сигурността на тази дигитална революция, в която живеем, също така може и да се помага, което в крайна сметка е една от прекрасните идеи на Владислав Драмалиев, който е основателя на фондация BitHope, първата българска фондация, която приема дарения изцяло с криптовалути. Така се разделяме. Можете да ни последвате на Крипто във Facebook и Instagram. Чао, до следващия път!